Здравейте! Ние сме... The Entertainment Team. Да. Това е Lego Star Wars The Malevolence. Сега, първоначално ще Така, може първо да прекъсна di отборката. Този път аз снимам, защото легото е негово. Снимаме първо с кутията на Monster Fighter, защото него го мързи да си я донесе. Много важно, че ние не сме някакви прота. И за това ще снимаме видеа само на легата, които имаме. Добре. Не на целите серии, разбирате ме. Да. Ето го легото, което ще направим ревю днес. Сега, първоначално ще започнем с човечетата. Минифигури. Да. Ето Анакин Скайлокър. Той има един лазерен меч. Белек на окото, готина коса, косата. Следващ е Падме. Амидала. Падме Амидала. Ето нейната женска коса с ластик, ето. Така. Ето го нейният мини пищак. Пищов. Бластер сега. Бластер! Стига. Това е тя, бе, покажи. А не я да я видим. Добре. Следващ е Генерал Гривас. Той има един син, един зелен, един син и още един зелен. Лазерни мечове. Ето го него. Прегърбен е по-готин, защото ако го направим така, сякаш гледа към слънцето. Не, единия му крак, вижте, забележете, заема три кръгчета от пода. Всъщност 2,5. Да, 2. Но ако го и разположим две. така, добре. Така. Сега град Дуко. Той има от заоблените мечове. Ето червен. Дръжката му е заоблена. Втория, който знам да има заоблен меч, даже държи два, се казва Вентрис. Ето вижте мантията. Тя стои в една бяла кутийка. Не я виждаме. Добре. Има побелява коса, защото е много дърт. Чичо. Да не виждаме. Така. Ето друидът. Този е Battle Druid Commander. Добре. Ето му го бластерът. Да съм по-точен. Ето го обикновен Battle Druid с бластер. Ако сте фенове на Star Wars като нас, трябва да имате много такива. Да. Между другото, ето, по принцип в Lego Star Wars, джетпаците на друидите, ето, са бинокли. Те имат дупка, закачат се на това кръгче и хоп, джетпак. Добре, няма значение. Ето, оставяме го тук. Сега да преминем към корабът. Започваме с предната част. Така, отново искам да препъсна di отборката, защото по някое време ще започнем да превеждаме всяко от видеята ни на английски. We will begin to translate the videos in English. Thank you! Di отборката продължи, моля те. Започваме с предната част. Виждате, че тя не се отваря така и не стои закачена, ами направо се маха. Да, ето една рядка част. Ето тук. Ще Да. покажем. Ето, забележете отвътре компютър. Така, с зелени части са направени. Да, и отдолу едно мониторче. Виждате въртящият стол. Сега ще го откача. Доста е здраво закачен, както ви разбрахте. Вижте най-долната част. Ето този плюс. Виждате ли го? Това е много рядка част. Една единствена. Може да има в други, но за сега не сме срещали. Да. Закачаме го ето така. Така да го оставим. Вижте как се закача друид. На него могат да стоят само батъл друиди. Може и командир. Ето така.
оформяте друида и е много важно да има това кръгче, точно за това само друиди. И то се закача на тази облегалка. Хоп. И ето стои идеално седно. Така, оставяме го. Ето го местенцето, на което пак се управлява настройки за корабът, кое да стреля, така нататък. Да сложим един друид, да? Къде? Тук. Да. Не, тук си ми пред. Да. Така. Да го оставим. Ето тези... Сега виждате, имаме сложен механизъм. Не е толкова сложен. Да ви кажа ли защо са тези зъбни колела? Всъщност те изобщо не са за механизъм. Те са просто да се върти това по-бавно. Ето сега ще демонстрираме как стреля. Ето тук има една спирачка. То не може да се върти, защото стрелата, за да се завърти, трябва стрелата да се изстреля. Ето с това. И тук има ласти, че като го натиснем, то да се върне в първоначалната позиция. Ето сега ще оставим пред Анакин и ще бъде зашеметен. И не забравяйте, не се стреляйте в очите. Вие трябва да го въртите с ръка, това не е такъв дефект. Ето, това не се е стрелял. Спря се в главата му. Да. И ето. Просто ги Трябва да връщаме. стрелят по-силно, но ние гледаме да не изхвърчат надалеч, така че... И от другата страна е абсолютно същия механизъм, направен на обратно. Спуснах Анакин, няма значение. Сега това беше предната част, сега средната част. Да закрием. Закрихме го. Това. Затвори го. Ето дръжката на такивата, на корабите, освен на Хан Соло, друг не съм Има виждал, доста имат кораби. дръжки. С които можете по-лесно да ги пренасяте. Ето, виждате, лесно се вдига. Сега. Тук Чакайте да забелязваме покажем. това. Това е нещо като влакче. То се движи ето по тези гладки части. Виждате? И тук се покачва. Да го покажем. Виждате ли наклонът? Да, издигането. Наклон издига. Да. Ето, сега се издига и стига до там. Сега, от другата страна е абсолютно същото, но има една разлика. Ето, дръжката сега ще ми трябва. Ето. Сега в това Имаме кошче. имаме кошче с инструменти. Виждате един гаичен ключ и един чук. Чукът е много интересен, има два вида чукове. Да, между другото, ето. Искате ли да ви кажа защо отдолу е по-остър гаеченият ключ? За да откачате трудно откачаеми части. Да. Това беше точно отговор. И аз си мисля, че това е за плъзгане да стигне до тук и да им пренася инструменти. И между другото, ако искате да спрете влакчето да не се движи изобщо, въртите ето това. И то спира влакчето. И като натиснете по най-надолу, Влакът се спира както забеляза. ето. Сега може да тръгне, ако го натисна. Но С иначе много ако... голяма сила. Да. И това беше Malevolence. Моля, гледайте го. Сабскрайбвайте Съскрайбайте, да. и лайквайте. Това беше всичко. Аз бях Парулка. Това беше отборката с нова прическа. Чао!